В Стара Загора бяха представени първите 18 електрически автобуса, доставени по проект прилагане на мерки за подобряване на качеството на живот в град Стара Загора, финансирано от оперативна програма Околна среда 2014-2020 година. Проектът предвижда доставка на общо 33 модерни електробуса, които ще допринесат за модернизирането на градския транспорт в Стара Загора, както и на 18 двойни зарядни станции. Електрическите автобуси са 12 метрови и са нископодови с 26 седящи места, а капацитетът им позволява превозване на до 72 души. Всеки един от тях е с осигурено пространство за майки с колички и малки деца, както и за трудноподвижни пътници. Оборудвани са и с ръкохватки и обезопасителни колани. Новите машини могат да изминат пробег от до 240 км с едно зареждане. Оборудвани са и с анти-ковид система. В транспортните средства има USB, което ще позволява на пътуващите да зареждат своите мобилни устройства. Във всеки един автобус има още видеонаблюдение и допълнителни пречиствателни филтри за въздуха. Общата стойност на проекта е близо 45 милиона лева, от които европейското финансиране е в размер на малко над 38 милиона лева, а националното съфинансиране е в размер на близо 7 милиона лева. Проектът трябва да бъде завършен през август тази година.